В днешно време е много трудно на младия човек нали, да се концентрира, така да се каже, и да се откъсне, особено когато му е млад и му се живее, че иска всичко, и финансово нали, да е по-стабилен, да, и да се врече в името на една кауза и да си каже, окей, аз ще получавам на половината на заплатата на един IT, ама понеже това ми е на мене призванието и защото аз искам да бъда полезен, нали, за обществото по някакъв начин. Толкова идеализъм в 2025-та малко. Ами да, и това е проблем. За смисъл, тук идва, нали, проблема, че все по-малко са тези млади хора, които искат. Тоест, да кажем, нали, в момента тъй наречен моден IT сектор просто обира каймака на всичките технически мислещи млади хора с илюзията, казвам, то е илюзия, нали, че можеш да изкарваш пари без да работиш, че можеш, нали, да живееш много ухолен живот, нали, на много малка възраст, така нататък, но това за мен е едно временно явление, просто едно съвпадение и рано или късно всичко си дойде на място. Има ли студенти, които напускат в по-горния курс, да кажем, открили себе си в някаква друга посока, чисто финансово? Има студенти, има и дори завършили архитекти, които се преквалифицират и стават IT специалисти, но този балон рано или късно ще се спука.